Зърнопроизводители заедно с министра на земеделието Десислава Танева откриха жътвата на ръж по проекта «Хляб на мира» в землището на град Кубрат. Проектът се осъществява за втора поредна година, като през 2015 домакин е стопанството на Мариела Йорданова, заместник-председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Ние днес тук, пред вас, ще ви покажем как традиционно през годините, през вековете са замесвали хляба. Ще замесим и ръжен хляб, и пшеничен хляб. Семената, които Ангел Вокодинов миналата година ни прати от Съединение, част от тях засяхме на полето, което ще ви представим след 20 минути. Част от тях смелихме, за да замесим заедно с вас и да споделим хляба на мира. Проектът «Хляб на мира» се осъществява под патронажа на германския министър на прехраната и земеделието Кристиан Шмидт по повод 25-та годишнина от падането на Берлинската стена. През 2012 година на мястото на Помирителната църква, знаете, че тя е издигната отново на място, където се е намирала Берлинската стена. На полетата, т.е. в двора на тази църква, символично е засята ръж, и през 2013 година тази ръж е изпратена на всичките страни партньори по този проект. Те са 12 общо, страни от Европа, които, нали, имат по някакъв начин връзка с идеята на проекта. Националната асоциация на зърнопроизводителите е официален партньор на проекта. Благодарение на Министерство на земеделието и храните, които се обърнаха към нас. Домакин на проекта през тази година е Полша, където през есента ще бъде замесен хлябът на мира. България ще има честа да бъде домакин на проекта 2017 година. Тогава, заедно с Националната асоциация на зърнопроизводителите и Министерство на земеделието и храните, имаме амбицията да направим една наистина много хубава конференция «Мир и земеделие» и да продължим всъщност и идеята и символиката на проекта. След представането на инициативата «Хляб на мира» беше приготвен ръжен хляб по стар български обичай, предаван през векове. В замесването на хляба се включи и земеделският министър Десислава Танева. Искам да поздравя партньорите в този проект в лицето на Националната асоциация на зърнопроизводителите за участието им в инициативата. В нея наистина има много символика. Радвам се, че ще бъдем домакини 2017 година и се надявам, че е така, ще се присъединят и други страни, защото да, при устойчиво земеделие то може да даде и хранителната сигурност на общността и гарантиране на доходите на фермерите, гарантиране и на качествената храна на потребителите. Това може да стане наистина само ако сме партньори и равнопоставени. Събитието завърши на полето с ръща, където, както повелява ритуалът преди жътва, беше отправена молитва за здраве и берекет. На конференция «Мир и земеделие» в Полша ще занесем от нашата ръж и ще умесим хляб. Друга част от тази ръж ще поеме щафетата някой колега от Националната асоциация на зърнопроизводителите, който получи тази чест и това доверие. Ръжта, която ние тук добием, ще дарим за лечение на хора, за изхранване на хора с специфични нужди, които не могат да се хранят с глутенов хляб. Кулминацията на тържеството беше изпълнението на живо на фолклорна музика и танци.